Така, това искам да го видим. Това е просто увеличаване. Нищо яко не е. В момента не показвам новите, като цяло някакви филтри. Какъв този филтър? Ей! Нека този филтър. Ей, това е як филтър. Този. Добре, нека да видим бомбандило какво ти. Айде. La Ела. Забрала съм ги, но бомбандира го. Какво е? Бомбини гузини. О, да, аз той съм, че не знае как се казва. Типи-топи. Това ми е по-любимо. Хайде де! Аз трябва да си искал чоколата за това. Фриго Камело. Камело. Талалело, талала is the best. Но няма да гледам и няма и да се замислям. Талалело, талала. Айде, талалело, талала is the best. Изкълчих си главата. Искам шимпанзини банани. Ох, той ме издразни. Аз трябваше цялата да се изкълча. Горкото коти или смешното? Горкото коти искам. Ето това изглежда по-фъни. Това със сигурност. Това е мега грозно плаво. Как ще го изпълня? Айде де. Това е по-кют. Не искам това. Това пак тази си кълча главата. О, това изглежда по-яко. Това кота ще изтъпест. Чокате тези част, който ще пусна